няколко месеца, няколко, 2-3 месеца, получавам едно кодуване в корема. Не съм го споделила никъде. И това кодуване продължи няколко месеца и не го казвам на никой. Обаче при подуването на корема, то ми става много твърдо и като става много твърдо и напитвам 2-3 бучки. И казвам, не го приемам, аз съм здрава, знам кой ме е спасил мене и аз ще живея, няма да умра. Обаче остава едно съмнение в мен. И винаги, когато Пламен Петров, когато трябва да дойде в Кипър, винаги аз имам някаква пречка с колата. Миналия път ми се развали колата, той е четвъртък, трябваше да пътувам, аз катастрофирах. И нечестивеца опитваше се да ми спри, да ме спре, просто да не съм тук. Но нямаше да стане неговата работа. Аз пак съм тук, аз съм изцелена и наистина и освободена. След това, след молитвите, след прекарания целия ден, наистина Бог проработи в живота ми много силно. Аз усещах целия ден присъствие. И наистина, когато вчера излязох тук, болката беше наистина силна. Много силна. И той в момента, когато си сложи ръката и каза тези израстъци да изсъхнат в името на Исус. И аз тогава наистина получих изцеление, защото на втората минута нямах болка. И не усетих, тогава разбрах, че Святия Дух му откри, че са някакви израстъци. Аз не съм била на доктор. Но бучките ги пипах всеки път. Благодаря и отдам цялата слава на Господа и от тук на седне за напред. Не искам да се връщам за назад. И за децата ми наистина да сме повече и повече в Бога. Наистина да търсиме духът му, да не води. Благодаря и отдам цялата слава на Него. Само на Него.